В днешния епизод на Православен хоризонт ще се опитам да дам отговор на въпроса защо спасението е в църквата. За да стигнем до отговора на този въпрос, първо трябва да си отговорим на няколко други въпроси, а те са следните. Какво е църквата? Каква е църквата и коя е църквата? Думата църква произлиза от гръцката дума еклисия, което значи народно събрание. Но в контекста на вярата трябва да се разбира като събрание на Божия народ или общността на верните, т.е. вярващите. Църквата обхваща старозаветните праотци, патриарси, пророци, праведници, които са живели до идването на Христа в плът и Неговото рождество. И дори без да са го познавали, са го очаквали и вярвали истинно. Светия Дух им е разкривал бъдещите тайни и Божието домостроителство, което ще рече Божия план за спасението на човека, защото Божественото старозаветно откровение е било насочено изцяло към централното събитие в човешката история, което е Боговъплъщението, рождението на Иисус Христос. Старозаветните отци и пророци са предсказвали очакваното спасение и раждането на Месията от чиста и непорочна дева. Свещеното старозаветно писание е наситено с много предобрази, отнасящи се за Христа и църквата му. Всички старозаветни праведници са очаквали това събитие със свещен трепет, но само един от тях е бил удостоен да стане свидетел и да види с очите си изпълнението на това пророчество. Това е свети праведен Симеон Богоприемец, който посрещнал 40-дневния богомладенец Иисус в старозаветния храм и прегръщайки го, разпознал, че това е Спасителят на света и обещания Месия. По този начин се потвърждава написаното от блажени Августин, който казва, че Новия завет е скрит в Стария, а Стария завет се разкрива чрез Новия. И така църквата обхваща старозаветната общност, изповядваща вярно истината на Божието откровение, и новозаветната общност, която самия Христос създава, и тя обхваща всички кръстени, живи и починали, изповядващи учението и вярата на църквата, а това са апостолите, светителите, изповедниците, мъчениците и всички светии, заедно с епископите, свещениците, монасите и целият вярващ народ по света, както и ангелските сили. Тази общност е църквата, която е както на небето, така и на земята, т.е. тя е едновременно земна и небесна. Тя е богочовешка и е жив и непрестанно увеличаващ се организъм, към който се присъединяват нови членове, пребиваващи в непрестанно молитвено и духовно общение, както с Бога, така и един с друг. Главата на църквата е Бог в Троица – Отец, Син и Свети Дух. Храмовете са домове Божии и местата, на които се извършва събранието на верните, вярващите, за частно и най-вече обществено богослужение. Църквата живее своя живот чрез Светия Дух, който непрестанно я храни, освещава и оживотворява със своята благодат, която се разпростира и прониква във вярващите, преобразява и ги прави подобни на Бога. Вярващите се ползват от тази божествена благодат, която е нетварна енергия, тя е несътворена и нейн подател е Бог. В живота на земната църква участие взимат вярващите, сред които са свещенослужителите и целия Божий народ. Бог е устроил в своята църква указания и ред, по които да се изпълняват волята и словото му. Това Той е предал на своите апостоли, а те от своя страна на своите приемници, епископи и свещеници. И така от поколение на поколение църквата
продължава своя живот през хилядолетията до края на света. В този божествен ред задача на свещенослужителите е да проповядват, кръщават, изповядват, причастяват, венчават и въобще да извършват таинствата и свещенодействията в църквата. Чрез видимите действия на свещенослужителите в таинствата се предава невидимата Божия благодат. Божия народ пък трябва да се ползва от тези благословения и благодат, подавани от Бога, и да се приближава към Него, да бъде верен на Новия Завет и вярно да изповядва преподаваното Христово учение. Църквата, за която говоря, е една, защото Бог не е създал много църкви, а една църква с един глава – Христос. Тя съхранява, т.е. не променя, не изменя и не добавя нещо, което да е противно на Божието Слово и учение. Това е едната свята, съборна и апостолска църква, наречена още православна, защото тя е православеща и правоизповядваща Бога. Много хора правят грешката, като категоризират църквата и я критикуват, но забравят, че църквата е цялата Божия общност от човеци и ангели, а начело на тях е самия Бог. Дори за конкретен човек е неуместно да се дават негативни определения, защото само Бог истински познава човека, неговата същност и сърцевина. Който все още не е открил църквата, но желая да го стори, да не се смущава и колебае, но като мъдър и разумен, нека изследва всичко това, което казах, за да се увери, че е истина и да се приближи към Бога, нашия Спасител. Църквата е стълб и крепило на истината. Тя е кораб, който привежда човеците от бурното житейско море в пристанището на вечното спасение, рая или Царството небесно.